Здравейте! Току-що завърших тази мандарина. Не можах да мирясам, докато не я завърша. Сега спокойно може да спа, но първо ще я кача в YouTube и в базар. Много се надявам, като ги плета, някой да си ги хареса и да си ги поръча. Ако не, по пред мартинските дни трябва да излеза или тук до нашия магазин, или до Лидъл. Един или два дни да продам нещо. Да взема някой лев. Ако ви е харесала мандаринката, сложете лайк. Коментирайте, споделяйте в социалните мрежи. И се абонирайте за YouTube канала ми. Абонирането е безплатно. До нови срещи!